Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Minecraft Build Battle. Нека видим и днешната тема. О, вампир не сме правили до сега. Хайде да направим вампир. Хайде, хора. Ей! О, да. Ще правим вампир. Добре, ами ще се опитам да направя нещо като Дракула. Тънки крачета и високи. Ето така. След което ми трябва едно палто, което да речем нека бъде кафяво. Ето така. Сега ще го вдигнем нагоре. Вампирите са някакви високи по принцип в анимациите и аз ще направя анимационен вампир, естествено. Ето така. Нямам идея колко хубаво ще го направя, но ще се постарая. Хоп, ето така. Сега да му излезе врата. Лицата им обикновено са някакви по-изтънени. И всъщност това тук мога да го разкарам, ето така. И се чудя за едно нещо. Всъщност така му е добре лицето. Ето така, даже може да го направя и с още едно напред. Ето така. След което я имаме така, как ще стане? Не, без това ще бъдем. Трябва да му добавя едни очи, нека бъдат червени, само че това е твърде ярко червено. Ох, много се забавих с тия цветове. Ето такова, по-тъмничко, по-вампирско и крипи. След което ще ми трябва банер с основа от ето такъв цвят. О, супер! Най-накрая ми заредиха тия. Ето така да речем. Я да видим как ще изглежда това. Ето така. Съблезъб вампир. Добре, ще го оставя тъй. Сега искам да му направя ръце обаче. Ето тъй едната ръка нека му бъде. След което другата ще държи една глава, може би. Да, айде ще държи една глава по-бързо. Само че трябва да действам много бързо, защото нямаме никакво време. Чакай така, умряла глава с кръв. Аз наскоро правих нещо подобно. Може би сега тук леко ще се повторя, но идеята е страхотна. Ето така, сега ми трябват едни умрели очи. Бели. Ето така. Тук за уста ще взема нещо по-така. Да речем ето това. Опа. И сега ми трябва кръв. Кръв ми трябва. А, онова червеното ще ми свърши страхотна работа. Ето той. Трябва ми и такова червено обаче. Имаме 40 секунди. Добре. Изглежда супер. Ето така. Нека има повече кръв. Нека има. Ще добавя такива точици. Ето така. След което ще добавя и редстоун по земята за кръв. Ето така. И отгоре нека добавим една доста умряла глава. Тук можем да добавим ето така едно по средата. И вуаля! Това ще бъде нашият вампир. Тук имаме нещо, което обаче не разбирам. Следващият. Супер е, само че малко е зомбиран. После имаме само глава. Ето го и моят, който не изглежда кой знае колко печатаж в лицето. Така, много плешив ми изглежда. Но все пак имаш един човек, който ми даде легендари. Тук имаме по-скоро човек с мустаци. What? Какво е той, бе?
Ого, тук имаме вампир, който лежи в своя саркофаг. После идва отново вампир с мустачки, който държи чаша кръв. И ето че аз съм на пето място, а този зомбираният вампир спечели. Браво мен! Добре го е направил. Прическата адски много ми харесва и като цяло главата му е много по-стабилна от моята. Но все пак аз за първи път правих вампир, вече имам опит и знам как трябва да действам. Тъй че надявам се вампирчето ми да ви е харесало. Ако е така, може да харесате това видео, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и боричи гляхте. Бай бай!